Ensinas que há de vez plaja concessionarem e nějaký ora там. Сигурно са тези деца снимали филма. Ма няма камери, няма един статив, значи как го снимат тоя филм? Плажа бил декор. То ли усрам плаж декор, бе, деба, вашата майка умряла, бе. Вие сте усрали плажа, декор било. Къв декор, бе, там са декорите от тата, където няма вашите лайна. Декор бил плаж. Концесия. Той мисля, че това думата концесия нещо ме възбужда ли? Какво? Дига ми патката ли, сваля ли ми? Аз го гледам и не изпитвам нищо, разбираш. И той плаша под концесия ми гледа нож. Трябваше да взема пистолета, са на кича тук и ви дам 2-3 концесии. Да сануваш тази дума. Урт. Под концесия, под концесия. Ма вие за Резово ли? Не, за Турция заминавам. Бах ти глупаците, частен имот написал там. Трябваше да изкъртай тази табела си. Ми загради как частен имот, бе, шибаняк. Гледай, какво хубаво, тук се разправям с мършите. Комунистите не са го превзели тоя плаж, вие ще го превземате, някакви редоваци. Ма те не, вие не сте и мутери. Никакви не сте. Разбрахте? Но господин Никой там има някаква карта и съм тренирал малко, пръскал и край. Викам само двама военни и аз и ще ви разкажа как ще вземаш Силистар и путката си майна и хотел Роял и Дюни и не знам си какво. Трима човека, три вечери. Така ще освободите плажовете, че няма да пипнете плажа. Почнете да правите хижи, културни хижи под балкона и ще спрете да занимавате с морето. Шипаняци, ще бъдете и бати. Да е па вашата майка да е ба умряла.